Хора, аз съм Йосиф и в днешното видео ще играем това ли забравяте? Не. Както и да е, пак с Brain Rot и днес, както гледате, ще отваряме само секрет лъки блокове. На първия етаж всичко секрет и на втория етаж всичко секрет лъки блок. Нека да започваме с пак опенинга. Моля се да ми се падне нещо готино, брат. Молят се. Не. Няма стане. Хайде, дай ми една грама или... Това как стига, бе? Тук май ми се падна пингвино нещо си. Стига, бе, брат. Защо ми се падат такива тъпи неща? Отварям това и отварям това и се обръщам. Молят се, гледай тази усмивка каква е, молят се, дай ми късмет усмивка. Стига, бе, брат, стига с това пълнли, какъв е там. Айде, с тези последни два блока, дай ми нещо готино. Я стига, бе, брат, аз си украса всичко с пълни. Опа. Пълн, нали? Да. Сей тук, ако ми даде... Опа. Сей тук, ако да ми даде пълн, ще ви... Айде, ходи, бе. Може се да не... Човек! Стига, бе, брат. Дай нещо... Тук ми зависи всичко. Тук ми зависи всичко, абсолютно всичко. Моля ти се... Човече... Ай си Керим, дай нещо, брат. Моля се. See you next weekend, Friday. Friday чак. Всичко е най-гадното. Секрет. Това не е секрет. Човек. Това сега ще го махам всичкото. Ще сложа ето тези последни два блока. Моля ти се, човек. Моля ти се. Дай ми нещо. Опа. Не, чакай. Стига с то спаун! Поне дай 1 милион, айде пак всякъде, човек. Стига ми даде сам такива паун. Човек, за кой ми е това паун? Да ми сняса яйца ли? Айде, моля ти се. Най-накрая даде. Окей. Това е окей. Сега ще ги махна и ще ви покажа моите най-добри брейнроти. Ще махна всичко на първи етаж и втори етаж. Всички тези буклуци са за никъде, брат. Имам доста готини брейнроти. Като да започнем отново отдолу. Сен. Първо място ми е това. Не беше това. Както и да е. После този стойлето спагетини. Това ми е на първо място. Това. Това е към мале. Да. Това е първо, това е второ и това е май третото. Не знам. Не съм доста сигурен. И това имам още доста. Окей. Искам да ги рейтна, обаче искам да дам толкова много пари за рейтване. Знам, че са малко за мен. Кое е това, бе? Имам къща. Отивам да я слагам горе.
Окей, имам къща. Имам още един тоалета. Имам медуза. Имам гарама. 8. И тук моите 3. Тук със сигурност влиза Джоб Сахур. Матео. О, да, Драгона. Нищо, че е малко. 9. Да, 100, брат. Беше 9, сега нещо му стана. Матео ли беше пускал? Не, едва. Моята карама. И имам доста още. И ето това момент само да махна. Кое да махна, брат? Всички са силни. Аз ще махна това, че е най-малко. И ето това. И 6-7. Матео. Други по-добри от тези не мисля, че имам. Ето това е. Йоу. Това е, брат. Това е най-готината база. И останалото, може да харесате това видео, да се абонирате за канала, да коментирате и нека да стигнем от 224 абоната. Не съм мръднал, човек. Моля ви се, хора, ако може да ми помогнете да стигнем 300 абоната за по-малко от седмица. Който гледа това видео, да хареса, да се абонира за канала, да коментира. Ето пич, не знам какво прави тук. И това беше анбоксинга и ви показах моите най-готини брейнроти. Може да харесате отново, казвам, да коментирате. И опа! Това няма да е чао, със сигурност. Пускам се на... Опа! Още лъки блокове, хора! Това ще остане обаче за друг път. Окей. Пишете, ако искате втора част на лъки блокове. О, шит. Окей. Взех още 3. Окей, става. Горе-долу. Тук има доста силни, обаче като влезнах за първи път в точно тази игра, си казал, брат, ето, брат, мале колко много пари, аз сега имам по билиони нещо и казвам, че е малко, човек. Опа. Тук и да видим, сега ако ме убие, приключвам видеото тотално. Окей. Давай. Мамка му! Забива ми! Нямам батерия. Стига, брат. Колко още има? Аз съм неудачник. Живее справо ми взе значката, не я заслужавам. Въжи за много ченгета. Станах ченге, за да угодя. Опа! Какво е това се? Не, ходи. Между другото има админ абюз. Време е да се захвана с нещо друго, което ми харесва. Ай си керим. Взимам това. И това. И се чупа колкото се може по-бързо. Тя е най-хубавата на света. Давай. Дай, чаче! Това няма да стигне никога. Както и да е. И с тези два брейнрота, лос комбинационе или там комбинация и малките акулки, приключвам това видео. Абонирайте се за канала, лайк и чао!